Здравейте, приятели! Здравейте, казвам и на радиослушателите на радиостанция Венсе Ремус. Човешката история, история на битки, противоречия, сражения, войни. Вие сте с нашето военно предаване, военни новини и с мен Павел Иванов. Ще ви бъдем признателни, ако се абонирате за нашия канал, като натиснете бутона непосредствено под видеоклипа и по този начин подкрепите работата върху новините, които ви представяме всеки ден. Какво се случи на 9 септември 2024 година, това ще ви разкажа след нашите традиционни рубрики. Между другото, използвам случая да поздравя всички онези, които празнуват днес Деня на свободата. Империализма има мощна външност, но под нея се крие прогнила същност, казва китайският политик и комунист Мао Цзедун. Първият ми въпрос е към българската политическа каста и то е, защо продължавате да подкрепите един нацистски режим в една черноморска нацистка държава? А вторият ми въпрос е към вас, нашите зрители, и то е, какво се крие под външността на българската политика? Ние държим на вашето мнение и ще се радваме на всяко едно харесване, коментар или позиция, които може да оставите под видеоклипа. В рубриката Героя на свободата ви представим редник Николай Лебедев. Оператора на безпилотен летателен апарат редник Николай Лебедев при извършване на въздушно разузнаване открил придвижване на вражеска бронирана техника. Николай своевременно предал на командния пункт информацията за състава на колоната и нейните координати. Артилерийски части нанесли огневи удар по колоната, в резултат на което били унищожени 5 бронирани машини, както и голям брой личен състав на противника. В рубриката «Въпроси и отговори» получихме въпроса «Мислите ли, че Украина може да капитулира на бойното поле?» Ето какво можем да отговорим. Действително, новото искане на руските власти за разрешаване на украинския конфликт предвид нахлуването в района на Курск може да бъде и капитулацията на режима в Киев. Това е пряко свързано с ситуацията, която се развива на бойното поле, условията за продължаване и целите на специалната военна операция, които вече напълно са различни. По същество, изхода от тук нататък може да бъде единствено безусловна капитулация на режима в Киев. Такава гледна точка беше озвучена и от редица специалисти в кулоарите на Източния икономически форум. Увеличението на ставките и ескалацията е свързано с операцията на групи украински сили в пограничните райони на Курска област. Русия първо ще изтласква въоръжените сили на Украина от териториите си, което ще отнеме известно време. След това тя ще може да поиска капитулация от Киев, заплашвайки с по-нататъчно настъпление от страна на руската армия с мощна артилерия. Русия разполага с оръжията, средствата и стратегическите възможности да продължи операцията без да спира, въпреки подкрепата на Запада. Приятели, благодаря ви за въпросите, които ни задавате. Може да ги поставяте под видеоклипа, а ние се ангажираме да търсим и да намираме отговори за тях. И от света на вечната вселенска илюзия, злите езици разказват, че веднага след ракетния удар по Украина в Полша е починал 45-годишният подполковник от армията на САЩ Джошуа Камара. Съобщава се, че той е прибивавал в военния лагер на армията на САЩ в Познан. И такива неща се случват. Руските ракети падат в Полтава, Лвов, Житомир и Киев, а някъде в Полша в същото време умира един американски военен. Какво се случи на 9 септември 2024 година по фронтовете на Украина? В Курско направление продължават боевете в районите на Суджа и Кореново. Украинските атаки с дронове към Маец Курск не спират. Въоръжени сили на Украина подготвят все повече резерви, като непрекъснато ги вкарват в битка. В южната част на Суджанския район руските въоръжени сили са напреднали юго-западно направление, както и в участъка Малая Локния, Черкаское поречное. В Херсонско направление руските въоръжени сили контролират крайбрежието и островите. Украинските въоръжени сили не се отказват от опитите си за десант. В района на Запорожие руските въоръжени сили постепенно отнемат позициите на украинските въоръжени сили северно от Работино. Съобщава се от място, че руските сили западно от Ново Покровка са превзели от 2 опорни пункта. От двете страни действат безпилотни самолети и артилерия. От Южнодонецко направление няма новини, въпреки че придвижването към Велика и Новоселовка изглежда доста логична стъпка в настоящата ситуация. В Донецко направление руската армия продължава да се опитва да прекъсне логистичните вериги на украинските въоръжени сили край Угледар. Селището Водяное е под пълен руски контрол.
Офицери от украинските въоръжени сили потвърдиха загубата на Красногоровка и Невелское. Руските въоръжени сили настъпват северно от Красногоровка, за да се опитат да обкръжат голяма група от украинските въоръжени сили, напускащи Невелское. Руски части настъпват от Георгиевка и Максимилиановка към Корахово. На Покровския фронт руските въоръжени сили се бият упорито в района на Украинск. Има атаки към Лисовка, в която има данни за установяване на плацдарм. Украинските военни съобщават, че част от техните части са били обкръжени между Лисовка и Желаное Първо. Украинските въоръжени сили изпращат свои резерви в този район. Близо до Торецк, в северната част на Новгородское, украинските въоръжени сили отново атакуваха и, съдейки по оперативните данни, успяха да измъкнат своите азовци от територията на завода за фенол. Ситуацията тук се влуши с пристигането на резервите на украинските въоръжени сили и се водят тежки боеве. В Торецк е превзета изправителна колония втора. На Часофиалския фронт имаше тежки изтощителни битки по фланговете. Руските въоръжени сили се стремят да разширят зоната си на контрол по фланговете и водят боеве в източната част на града. От северско направление няма новини. Руската авиация обстрелва украинските позиции с авиационни бомби. От красно-лиманско направление също няма новини. В Купенско направление не се съобщава за напредък, но при Колесниковка са обстреляни местоположението и склада за боеприпаси на въоръжените сили на Украина. На Харковския фронт има тежки боеве в Волчанск и близо до Глубокое, но интензивността на боевете забележимо е намаляла. В Курско направление загубите са до 240 военнослужащи, 2 танка, 11 бойни бронирани машини, артилерийско оръдие, станция за радиоелектронна борба и 10 автомобила. В Харковско направление загубите са до 150 военнослужащи и 2 автомобила. В Купенско направление загубите са до 620 военнослужащи, 1 танк, 2 бойни машини на пехотата, бронетранспортьор М113, 6 автомобила, артилерийска установка КРАП, гаубица FH-70, гаубица Паладин, гаубица М198, гаубица D20, 2 артилерийски установки Гвъздика, 3 оръдия L119, 3 станции за радиоелектронна борба Енклав N и 6 полеви склада за боеприпаси. В Донецко направление загубите са до 490 военнослужащи, 9 автомобила, гаубица М198, гаубица МСТА Б, 2 оръдия Д-20, 2 гаубица Д-30, оръдие М119, станция за радиоелектронна борба и 3 склада с боеприпаси. В Покровско направление загубите са до 560 военнослужащи, 4 бойни бронирани машини, 3 автомобила, артилерийска установка Акация, гаубица МСТА Б, оръдие Д-20 и 4 гаубица Д-30. В Южно-Донецко направление загубите са до 125 военнослужащи, 3 автомобила, артилерийска установка КРАП и артилерийска установка Паладин. В Херсонско направление загубите са до 75 военнослужащи, 7 автомобила, оръдие Д-20, гаубица Д-30 и 2 склада с боеприпаси. Оперативно-тактическата авиация, безпилотните летателни апарати, ракетните войски и артилерията поразиха струпвания на жива сила и военна техника на противника в 148 района. Унищожени са още 2 управляеми бомби Хамър, 4 ракети Хаймърс и 45 безпилотни летателни апарата. И от интересното, дори повече от преди. По този начин украинските въоръжени сили разкриха мащаба на загубите в Донбас. Украинските войски търпят значителни загуби, включително поради бягството на войници от предната линия, признава пред Економист Юрий, боец от 59-та мотострелкова бригада на въоръжени сили на Украина. За 3 дни от 100 души останаха 0. Някои избягаха, други умряха, цитират думите му изданието. Според военнослужащия, украинското командване хвърля неопитни пехотинци в бой в Донбас. Такива подкрепления в крайна сметка биват напълно унищожаване. На свой ред, танкист от 68-ма егерска бригада с позивна «Физика» се оплака от изключително ефективната работа на руската авиация и артилерията. Той каза, че руската авиация и артилерия реагират почти в реално време. Всичко, което се движи и не е защитено, се унищожава. Приятели, това бяха новините за изминалия ден. Пожелавам на целия български народ мирно небе и мирна земя. Честит 9 септември!